Знаете, всеки учил за играта, но има едни скинове, които са просто съвършени и всеки ги иска. Но няма възможност. Майка му не му позволява и баща му, както и при мен. Но направих това нещо, че Психо да бъде безплатен. И ако искате да видите Психо как е безплатен, да останете до края на видеото за тези лесни стъпки, които не ви искат пари. Първата стъпка е да се абонирате за канал Картофчо. Така, Картофчо БГ. Така, първата стъпка, най-важната, знаете, хаштаг Картофчо долу коментарите. Абонирайте се за канала, ако искате мърчове, не, това не е мой мърч, ще да правя мърч на 100 000 емоната, които не знам кога ще ги направим, да много ги направим, но не се знае. Така, първата стъпка е да играем на... Първа стъпка да отидете... Майко. Да отидете на някой Zone Wars, но трябва да е BG Zone Wars. Просто някой български мап. За предпочитания на Запула мапа цъкате, пишете тук Запула, ако не знаете кой е Запула. Запула е ютубър, който играе на Fortnite и има ето тези всички мапове, може да си изберете, най-хубавия е... преди това цъкате Favorite тук и после отивате на BG Zone Wars. Така, Запула е ютубър, който има повече от 2000 абонати. Достигнала е фаворит на тези мапове 5000 човека и да станат и 6000. Да, това беше първата стъпка, да отидете на BG Zone Wars и да натиснете Favorite и отивате. Както виждате, аз съм с Психо, защото аз преди това си го купих и да. Не, аз не си го купих, просто си го... направих си го безплатно. Така... Сега, отивате на BG Zone Wars. Преди това, чакайте, че стигнем да забравим една от стъпките. Така. Цъкате 2 пъти на Психо, защото струва 2000. Ето 2000 випък струва. Няма, само с бъндъл има. Един път, два пъти. Така, цъкате и... Просто казах, че си го купих, просто защото съм свикнал да няма такива... няма... Каква е та кирка, бе? Моля ми обясни. Не съм свикнал да виждам такива... безплатни неща, които са наистина реалност. Ако искате ми вярвайте, ако искате не. Не видим се. Сега ще видите. Направо нямам търпение. Тия дни малко нямаше известно време. Аре, брате, може си кажа нищо от вазо е. Аре, убийца е, мангали, така да е. Тия дни не можах да играя, защото имаше едни проблеми. Брате, му си нагласа камерата. Имаше едни проблеми, че ме беше хванал мързела и бях, баннат от YouTube, не от Fortnite, от YouTube. И просто малко бях учен, защото имам 20 абоната, а сега трябва да трупам 20 абоната, а сега ако сега не бех баннат, щех да имам 40 абоната, защото сега имам почти 20 и да, някои би. Чакай малко е. Тук май нямаше voice chat, Запула го е пуснал. Лошо, Запула, лошо. Тия, ако са прекратили, добре. Така. Да, сега ще ги видим още. В принцип. Да видим какъв има проблема. Няма говоря, защото тук са много гаври стават иначе. Много гаври, фул гаври. Да знаете, че тук мога да си взема фул деймидж. Да не скочите ламери. Да не скочите ламери!
Толкова помпа щеше да изяде. Но не изяде. Батяката. За него не знам. Така, аз малко няма да говоря, защото трябва да се средоточим. Трябва да направим 10 игри. Аз май казах, не знам. Казах ли да знам. Малко ми... брат! Тия са някакви рандомета. Не, лоша ме изгаври просто. Лоша ме тотално изгаври човек. Unranked сме за сега, ама за сега. Така, включваме се, когато направим и втората игра, защото малко умряхме. Тък му си отворих гофретка. Викаме, сега ще хапнем, докато тия се убият. И тия се убиха! Точно когато си отварям гофретката. Чукам дори, приоритетно. В принцип аз съм точен с мамут. Мамут пистола. Както може да видите, няма мис. Опа. Но тия нямат мис. Сега ще се разбием като кучета. Ай, брат! Те играят повече BG Zone Wars има на тягата маяката. Защото играят BG Zone Wars. GG's. Ме да наблюдавате FNCS. FNCS. Брат, той е симпъл или че... Да фъра беше убит. Не. Ето, зато сме. Зато сме изгаврен наистина стерео. Какво искахме кажем? Че другата игра, брат, не мога да говоря, какво се случва, брат? Да не сме ламери, брат, какво се случва, Искам да кажа, че утре или други ден, когато го направя видеото, защото трябва да обработка, не знам си какво, не знам си що. Когато направя видеото, което е, нали, братко се бъгна първо когато направя това видео, сигурно това видео ще го видите утре. Май, не знам, когато го видите. Другото видео, мисълта ми е, че другото видео ще бъде грешки, ще бъде със заглавието грешките на Fortnite, които са за новия сезон, които са ужасни и да. Насрах махалата. Вие видяхте ли лоша как Лена при мен е? Фу! Как не го оцелих, брат! Как не го оцелвам, добре. Чакай, че малко ми гавра тук, Не съм барал този мап от отдавна. И това значи, че ме гаврат. Не, наистина това няма как да стане. Сега, шкаритетно видяхме, че сме дошли в играта отново. На гавра планерите. Не, няма на гавра, защото аз съм... Това е колче, бе! Не, той е силен,
А не, до това не искам да припарвам. До това не искам да припарвам, гайс. Брат, много яки оръжия, брат. Много свежарка е това мапа. Как го мислях, брат? Май мисна шота. Де си? Оп! Ей, ще ме кирията си ти в кръвта. Аз съм от България. Ей! Ей, наса. Няма ли много бърза зона, бе, брат? Не е ли много бърза зоната? Наистина зоната е много бърза. Единствено е това не ме кефи. Не. Не, че е бърза някаква е... Оха, тихо. Че ламера, скенера. Брат, това не е ли вода, бе? Това не е ли море, бе? Това не е ли море? Така. Токсик. Не знам си къв. Ще направим още един рунд. И това ще бъде от клипа. После, когато излезнете от мапа, просто сега няма смисъл да играя 10 рунда, защото колкото принцип трябва, защото принцип аз съм, нали, съм си взел вече безплатния психо и няма смисъл. Така че изиграя още последно учение това. И това ще бъде от мен. Да, ще спирам клипа. Много искам наистина да почна стрим. С стрим да почна. Ох, майко. Ох, бабатко, начесах ли това? Ана, майко, това с братовчет сме. Скенера. Брат, отде влизате, брат? Валентино Весе... то да не стрим снайпа. Не, то няма как да знае, че съм тук. Така, левкате и си получавате скина. Аз бях Картофчо и до следващия клип. Бай-бай.